Мои стихове. Коя си ти, която си до мене спряла? Коя си ти, омайна и красива, бяла? Коя си ти, която викаме с песен? Коя си ти, о, моя златна есен? Коя си ти, която с мен лудуваш? Коя си ти, която ме целуваш? Коя си ти, кристално чиста? Коя си ти, душа лъчиста? Коя си ти, която ми разкъсваш? Коя си ти, която в мен възкръсваш? Мои стихове. Смрачава се и заваля. Почука се на входната врата. Очаквахте. Това си ти. Сърцето в ритъм луд заби. В стаята е светло, бяло, лицето мое засияло и от любов и красота. Целуваш ме. И на мига очите мои си затварям, в огън аз горя, изгарям. Вън продължава да вали. Как дъждът ще промени пулсът на сърцето ми? В душата ми и там вали, когато сме с теб сами. Обичай ме, люби ме ти, с любов и страст ми покори. Добре дошъл в живота мой, ти слънце мое, ангел мой. Мои стихове. Желая те и ще те желая, мой кумир и жив в ада. Желая те и ще те позная сред хилядите грешни. Зная, че няма да ми се опреш, че няма и да ми дадеш малък шанс на път до теб. Мой покровител Бог е. С теб тъй различни сме, но близки. И поклон не правим ниски на мутреси и борчета. Души бедни, човечета. Мои стихове. Когато те обичам, слънцето сияе. Когато те обичам, ръката моя вае образът ти мил, който ти си скрил в облаците бели, където птици смели поят весенето. Да, мили, там, където те чакам от години. Мечти. Ах, мои сини! Мои стихове. Твоята усмивка топли моя свят. Твоята красота радва ме и глад за те посещам, мила. Не дей, стига си крила невинния си чар от Бога за тебе дар. В сочните ти устни ден и нощ ще пия и като лоза аз ще се извия около твоето тяло, за ласки закопняло. Разнасяш аромат с друг крила си, млад, пленяваш ме, изгаряш, почиваш в мен, отмаряш и хиляди щурци напяват се с теб, а дявол слух ти. Какво иска от теб? О, не ще ти дам на дявола, любима, това би било срам, моя любов незрима. Лястовица бяла остани за мен, в небето полетяла, вземи ме и мен. Мои стихове. Анита. Секирата. Любов искаш да ти дам. Така. Любов искаш да ти дам. Мили, ти защо остана сам? Говорих ти аз дълго на широко. Ти караше така. Око за око. Вече късно е. Ти закъсня.
Друга истина за мен изгря. Заблуждавал си се, тъй мен. Мислеше се и за Супермен. Отдавна вече спрях да съжалявам себични хора. Теб. Не позволявам в душата ми да ровят. Аз не давам. Вярна на себе си оставам. Сърце ми знае да обича. Мои стихове. С красиви думи любовта не кича. Сърце ми знае да обича, но не въздух под налягане. Търкаляне, лягане, ставане. Мои стихове. Анита Секирата. Обичам. Обичам светлината в моя дом. До последно съм човек, не гном. И радвам се на любовта в очите на хората около мен. Добрите. Обичам моето топло сърце. Обичам и да милвам с те сърце косите на детето от дома. Обичам с него да съм, не сама. Обичам всичко праведно и чисто. И любя силно, страстно, поривисто. Завист, мъс, омраза са ми чужди. Браня себе си и своите нужди. Оглозгана така, до куп костици от лоши хора, мутри, жрици, не спирам. И само напред вървя. Пътят честен свой ще извървя. Пък после нека свърша в безкрая. Ще ми приеме с любов Бог. Зная.